Дами и господа, този поздрав е специално направен от Митка и нейното семейство, специално за Курте и за техните 6 деца: Никита, Фатме, Весел, Йонко, Анъма и за най-малкия Исус, за патрона оригинал от Митка и Курте, за техните деца. Семейство от град Ямбол, поздрав керава, Меромняке, Емиткаке и кралица Кайсилако, рожден ден, мастарен, тумаре мосте, и Симан Будбари фамилия, Капабара в Тумен, вали гърми на Курте патрона. Леско Алав си баро Курте, онай баро Андо Кембол, ефтино лел, ефтино бикнел, всичко сам е постигнал сам. Се издигна, има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Курте патрона, пак му върви и отново му върви. Той е човека за 100 човека. Лески, Ромни, Митка пример за останалите жени. Андо, Баро, Ямбол, цяла България. О, Курте шампионът е шунен Словак Керел, наши пераве на Меромня е Митка. Памен си ам думо думесте, одоле си баре легендария. Таро Баро Ямбо, о патрони, о баре дому како. Те шунено Курте, о патрони, о тарикати, о Зурало, о Барбало, леле, о Баро, акале о Саврете джанен ме фамилия. Нашти пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те парио